А сега и доктор Димитър Вечев ще се присъедини към нас, за да чуем неговия анализ за състоянието, в което се намира европейската сигурност след срещата на президентите Путин и Байден. Доктор Вечев, добър ден! Много се радвам, че сте с нас и че приехте поканата ни, за да имам възможност да разговарям. Здравейте, за мен е удоволствие. Доктор Вечев, знаете ли, в мен се роди една аналогия, мислейки си за срещата на президентите Байден и Путин, провела се вчера в Женева, втора такава всъщност за последните около малко повече от 6 месеца. И тази аналогия е свързана с подготовката на боксов матч в тежка категория за защита на шампионски пояс. Щабовете на двете връждуващи страни се изказваха в продължение на няколко седмици. Имаше си взаимни обвинения, заплахи, съответно и реплики един към друг. Публиката се наелектризира. И какво получихме в крайна сметка? Матчът беше ли на ниво или скучен се оказа този боксов матч? Само една малка корекция. Този среща все още на двамата президенти не е имало. Имаше видеоконферентен разговор. Да. Вчерашната среща беше на ниво заместник външни министри или така, да, държавен секретар. И имаше по-скоро познавателен характер, за да се види къде има някакво припокриване в позициите. Защото руският списък с изисквания е доста дълъг. И някои от тези някои точки по него са неприемливи за американската страна, няма как да се случат. Но винаги така в едни преговори, било то търговски, било то политически, се почва с максималистична позиция. И после двете страни трябва да научат дали имат някакво припокриване и къде е пресечната точка. Сега Рябков, който водеше преговорите, в момента сигурно докладва в Кремъл. Той не може да определи дали това, което предложила американската страна като мерки за укрепване на доверието, като някакви такива договорености евентуални, са изгодни за Кремъл, и в крайна сметка пак опираме до Путин, защото той ще реши къде ще върви процеса. В една ваша статия за Свободна Европа в средата на декември вие написахте, че едно от целите на президента Путин е всъщност да се договаря пряко с Съединените американски щати, неутрализирайки европейски участници. Определено вървим към едни такъв вид преговори, дори когато става дума за гарантиране на европейската сигурност. Това успех ли е, пробив ли е за президента Путин? Частичен успех е, да. Чисто формално, че има вниманието на администрацията на Байден. Защото ако погледнем малко по-глобално, приоритет за Вашингтон не е Русия, а Китай. Това е стратегическия съперник. Там са най-новото дългосрочни проблеми. С това ще се занимава не само Байден, а неговите наследници. Изведнъж Русия се налага в дневния ред. Привлича вниманието на Америка. Има определени аргументи и козове, които може да разиграва в Източна Европа. И като резултат вече имаме две срещи. Една физическа в миналото лято между Байден и Путин, една видеоконферентна и някакъв процес в дипломатически план, който се развива. Чисто това е формално печалба за руската страна, но не по съществото. Първо ще видим дали ще се договорят или въобще всъщност ще тръгне процеса в друга посока към ескалация на напрежението. Тоест, точно не знаем дали тази среща, която беше проведена вчера, ще доведе до деескалация на напрежението. Не, не знаем. Не знаем. Защото в крайна сметка Русия използва Украина като кос, като слабо звено, където може да струпа войски и по този начин да започне тези преговори. Но не е ясно къде са точно червените линии, от какво са склонни да се откажат, да спечелят нещо друго. Това ще е един по-дълъг процес. И заплахата за употреба на военна сила си стои, защото в крайна сметка затова и Америка говори с Русия, защото Русия има тази възможност да ескалира. Доктор Вечев, защо Русия толкова настоятелно иска да получи тези гаранции за сигурността си в западното направление и точно в този момент и е готова всъщност да стигне до ръба?
Ами защото може би, тук спекулирам, разбира се, защото нямам вътрешна информация, не съм говорил с представители, нямам такъв достъп, но според мен е измерението време е много важно, защото днес тя има козовете, има острове на влияние, утре обаче ситуацията може да бъде по-различна. Ето в Донбас вече от 8 години тече война, но ситуацията е патова, нито на страните няма превес. Времето работи против Русия. И в момента през Америка тя може да намери някаква геополитическа сделка, която дългосрочно да гарантира нейните интереси в Източна Европа. Утре обаче, след 5-10 години, ситуацията може да бъде по-различна. То вече се виждат негативните процеси спрямо руския интерес. Украина преди 10 години беше друга страна. В момента има по-голяма военна мощ. Също така е по-ясно ориентирана на Запад. Така че, ако има някаква сделка, то трябва да се случи сега, а не след време. Тоест, аналогиите за едно от минало време за нови сфери на влияние не е съвсем точна. Има някакви аналогии, разбира се, но да, не е съвсем точна, защото нека да говорим на езика на цифрите, на числата. Вашите зрители все пак това ги интересува. Да видим тези страни в бившето съветско пространство, западно ориентирани като Молдова, като Украина и Грузия. С кого търгуват? Откъде идват чуждестранните инвестиции? Къде емигрират и търсят работа техните граждани? И виждаме един процес в последните 10-15 години на преориентиране на Запад. Много ясно очертан. И той не е само резултат на конфликтите, на потребата на военна сила страна на Русия и някакви нейни такива съюзници на терен. Е също така резултат на притегателната сила. И тук вече Европа е много важен играч, не само Америка, на европейската икономика и институции. Но това е мека сигурност на Европа. Липсва и твърдата сила. Добре, в крайна сметка, какво следва тук насетне? Протакване на и тупкане на топката между Съединените американски щати и Русия до кога? Докато евентуално тази разменна монета, гаранция за сигурността в западно направление, не бъде използвана, тук също спекулирам в бъдеще време, не бъде използвана с оглед приобщаване на Русия срещу Китай. Може ли да бъде и подобен сценарий валиден? Този сценарий доста се разисква в анализаторските кръгове. Според мен не е реалистичен, поне нямаме никакви индикатори, съдейки по поведението и на Пекин, и на Кремъл. Но сте прав, че протакването, тупкането на топката, образно казано, това е стратегията на американците. По-добре да се влезе в един дипломатически процес на преговори, на разговори, там да се търсят да се търси общия знаменател, отколкото да се дрънка с оръжие. Само че в един момент има опасност и самия Блинкен, държавният секретар, го каза в прав текст, че Русия може да използва провала на тези преговори като извинение за употреба на военна сила за някакъв тип. Може би не е широкомащабна операция в Украина, но да покачване напрежението и потреба на някакъв тип военни средства срещу украинската страна, са да диктува тя условията при следващи разговори. И това не знаем. Това е голямата неяснота. Предполагам, че следващите седмици ще покажат на къде върви ситуацията. Да се надяваме, че все пак дипломатически път ще бъде избрания и от Русия, защото тя бе заплашва с употреба на сила. Но пак да подчертая, това не зависи от участниците в вчерашните преговори. Те са изпълнители в случая, те са технократи, като Рябков. Не зависи също от хората, които сега водеха разговорите. Всичко опира в преценката и избора на самия Путин, защото в неговите ръце стои решението по този въпрос. Добре, Русия разчита на силата, за да привлече вниманието на най-великата сила в момента в международните отношения, каквито са Съединените американски щати. Но това не е ли параван за очевидна слабост, особено в пограничните на Русия региони, в постсъветското пространство, където очевидно имаме проблеми с Украина, с Грузия, които са прозападно
и антируски настроено. Елитите в тези държави, но съответно имаме проблемите около Беларус и ситуацията около Казахстан показва, че също процесите в бившите съветски републики са много нестабилни. Да, до някъде така, но все пак краткосрочно тактически Русия има много възможности за влияние върху ситуацията. И добре, че споменахте Казахстан. Там, разбира се, още не знаем какво точно се е случило, защото има медийно затъмнение. Получаваме информация втора ръка през руските и официалните казахски медии. Интернет не работи. Но това, което много мои колеги, които по-близо следят ситуацията и се прекарали години, изследвайки Казахстан, твърдят или подозират, е, че протестите са били повод за противоборство вътре в самата страна, между различни кланове в властта, при което надделява клана на сегашния президент Токаев и хората на Назарбаев биват изтикани по една друга, по един или друг път, включително чрез арести. И Русия е крайният арбитър на тази ситуация. Тези 2000 или няколко, повече хиляди войници, които са в момента на терен там, които предстои да се изтеглят, между другото, имат по-скоро символно значение, тъй като Казахстан е огромна територия, тя е по-голяма от цяла Западна Европа, но с този ход Русия и в случая също и организацията на договор за колективна безопасност показва, че тя дава своята благословия на факта, че Токаев е взел юздите. И Русия по този начин подчертава своята роля на хегемон в постсъветското пространство. Същото важи и за други страни в по-западните части на постсъветското пространство. Да, наистина, Русия не може да контролира политиката в Киев, още особено след анексията на Крим и войната. Но от друга страна, дотолкова доколкото имаме един следващ конфликт в източните части, тя има възможност да влияе индиректно върху процесите в Киев и да, нещо да упражнява ефекта на спирачка, имайки това слабо звено в политиката на Киев. Същото важи и за Грузия, същото важи и, разбира се, и за Молдова. Ако се върнем отново към Украйна, какво ще се случва? Защото господин Тимофеев, който от клуб Валдай, допусна, че Съединените американски щати като империя, която се стреми към разширяване на своето влияние, в случая не се стреми към разширяване на влиянието си с нови територии. Та в крайна сметка, какво ще се случва с Украйна? Процес на умиротворяване или ще бъде използвана територията за възпиране? Това са важни неща с оглед на бъдещите събития, които предстоят. Нека да прочетаем нещо много важно за Украйна, защото много често там кръжи разговора. Украйна няма да стане член на НАТО. Това е ясно на всички още от 2008 година, когато на Украйна беше, и на Грузия всъщност, беше отказан такъв план за присъединяване на срещата в Букурещ. Но имаше някаква такава заявка. След войната в Грузия обаче, ясно, че никой в Западна Европа и в САЩ няма такива намерения да дава членство на Украйна. И това, което руската страна всъщност иска, едно от исканията е това да бъде казано в ясен текст. Разбира се, едва ли някой има такова желание по другата страна. Вече въпросът е друг. Дали Русия някакси не чертае още по-далеч червените си линии? Не само Украина да не стане член на НАТО, но всъщност и западните страни да ни предоставят военно-техническа помощ на Украина, което е още по-неприемливо. И Украина в момента има военна способност. Тя не може да възпре една руска инвазия, но може да се справи сравнително лесно с руските, проруските сили в източна Украина, особено с тази западна помощ. Този резултат е патов. И въпросът е дали ще има ескалация и как западните страни, включително САЩ, ще реагират в условията на тази ескалация. Надявам се, че няма да има. Всъщност това е големият въпрос, че няма да има така прерастване на този такъв тлещ конфликт с по един-двама души загинали седмично в мащабна война, каквато наблюдавахме, ако си спомняте, 2014-2015 година, когато имаше реални фронтови действия в този регион.
Добра новина ли е за вас възстановяване на работата и консултациите в рамките на съвета НАТО-Русия? Да, определено е добра новина. По-добре да си говорим, по-добре да има мерки за укрепване на доверието. Въпреки че е ясно, че конфликта няма как да бъде разрешен, той се дължи, има дълбоки корени, сега този разговор нямаме време да се пускаме в предисторията и причините. Но по-хубаво да говорят дипломатите. Също така хубаво да върви диалог по линия на военните сили, да има механизми за деконфликтизация, така да се каже. Нещо подобно, например, имаме между американските военни и руските военни в Сирия. Споразумение на терен за избягване на непредвидени сблъсъци. Колкото повече такива мерки имаме, толкова по-добре. В по-добрия случай ще бъдат постигнати някакви договорености във връзка с ракетните сили от двете страни. Mm-hmm. Защото знаете, че договора за оръжията с среден обсек вече не е в сила. Той не е действителен. Да, го удължиха. Да, и това създава несигурност в Европа, каквато не е имало от началото на 80-те години. Тук руската страна има някакви предложения и може би има някакъв и възможност за договаряне, макар че има и резерви, защото от пък Вашингтон се чува, че руското предложение изключва един клас оръжие, които всъщност са първопричината, защо този договор не беше подновен. Но тук на военно-техническо ниво има, според мен, поле за разговори, за договаряне и вече трябва да има политическа воля в Кремъл да се постигнат тези споразумения и някакси всички тези политически театри около членството в НАТО да бъдат оставени на заден план, да се бъде показана добра воля. И това ще разберем пак в рамките на тези разговори. Защото пак да подчертая, негативният сценарий е, Русия казва, че преговорите са се провалили, няма альтернатива на използването на военна сила, последва ескалация в Украина, много повече човешки жертви, повече трагедия и в крайна сметка... Това определено бъде... е неблагоприятният сценарий за Русия. Да. Това ще бъде неблагоприятно и за Русия, защото от друга страна ще доведе до някакви по-сериозни санкции, ще има някакви икономически последици за самия Европейски съюз. В други думи ще загубят всички участници в този процес. Доктор Бачев, много ви благодаря за анализа с оглед на преговорите между Съединените американски щати и Русия. Както вие казахте, постави се началото на един процес, който все пак, ако не друго, спечели време. Благодаря ви. И аз благодаря. Надявам се отново да ви видим в предаването ни. Най-голямо нови срещи. Доктор Димитър Бечев, автор, чиято нова книга излезе съвсем наскоро, посветена на процесите в Турция. Ердоган на Турция се казва книгата, политически консултант, също така старши съветник на Атлантическия съвет и преподавател в Оксфорд.